Станислав Генчев е новият треньор на Левски. Договорът на специалиста, който до момента беше начело на Крумовград, е за срок от 2 години, а в щаба му влизат Живко Миланов и Дарко Тасевски. След седмици на спекулации и преговори, днес Станислав Генчев посети стадион Георги Аспарухов, където се срещна с мажоритарния собственик Наско Сираков и изпълнителния директор Даниел Боримиров. Новината за назначението му бе официализирана няколко часа по-късно. Това е голямо предизвикателство, голяма отговорност. Аз и моят екип ще работим единодушно, за да може Левски да успее. По принцип на Левски не се отказва, но да имам предпоставки за успех, исках доста неща да се случат по моя начин. От ръководството на Левски откликнаха на моите желания и от днес започваме усилена работа. Това ще бъде шестият тим в елита, който Генчев поема, като преди това води отборите на Етър, Лудогорец, Локомотив София, Ботев, Пловдив и Крумовград. Именно с дебютанта в ФБет Лига треньорът направи впечатление с работата и резултатите си, след като класира отбора в топ 6 и постигна 15 поредни мача без поражение. Голяма част от футболната кариера на специалиста е преминала именно в Левски. Той прекарва в синия клуб близо 7 години, за които записва 75 мача, печели 2 пъти шампионската титла и 4 пъти Купата на България. Всички сме били част от Левски като футболисти. Знаем какво означава този отбор, как феновете преживяват мачовете на отбора. Всеки треньор и футболист трябва да знае, с влизането в тази съвлекална отбора винаги се бори за шампион и да спечели Купата на България, и най-важното да играе привлекателен и добър футбол, който да радва феновете на отбора. На мястото на Станислав Генчев в Крумовград застава Атанас Рибарски.